Дами и господа, направих хедшот на Кайла и му взех камиона. И това беше от мене. Чао, наплюши микрофона, майка му да иба. Добре. О, Survivor! Сега трябваше да пусна клипчето. Сега трябваше да пусна клипче да коваме. Да правя клипце на Survivor. О! Клипчето е било пуснато, бати кефа. Бати кефа. Клипчето е пуснато още. Не съм го изключил, като казах, че ти направих хедшот. И ти взех пожарената. Аз правям упражнения. Да съм готов за Survivor. Господине, още колко клякания? Добре. О, маленьки, пайс. Джамци, тук има джамци, тук има джамци. Тук има джамци, тук... Маля, за малки пътник. Тук има джамци. Трябва да гледам внимателно джамците. О, един падна. Гледай джамците. Джамците. Падна ли? О, аз също съм отгоре. Джамците. Има да я бивам. Fuck it off. Аз сега ги гледам как да умра най-лесно. Аз гледам да падна най-лесно. Стоим на едно место. Там, където има най-много хора, стоим. И... да. Гледам да не падна. О, за малко беше до нас. Той. Не знам, може да се взема четвърто место. Що съм много добър в това. О, фак, изтече майка му. Сега стигам. Гледам да не падна. О, мале, един е надят. О, той йо. Майка му, деба. То са фана за джамеца. Бах ти. Вече матчен свърши. Оф, добре, чакай. Айде, бе, те стоим на едно место. Тогава. Мале, останахме инче. Бая си останахме. Не знам как, ама бая останахме. Джамците. Аз стоим на едно место, бе. Приготвен съм, ако падна джамецо да се фана. Така, дами и господа, лечи се, че това видео ще е дълго. О, Тоста ми умря. И Кай умря. Айде, бе, джамците. О, падна един джамец. То се фана. О, те с двама паднаха. Майка и да и бъ. Нубърите. О, един джамец падна. Едно, две, три, четири, пет, шест човека останахме в Survivor. Джамците. Ох, мале. Един джамец падна. Ух, мале, чисто малко джамци останах, О, фак, чисто малко джамци останах и аз паднах. Yes! Четвърто място. Казах, че съм четвърти, Джамците. Аз влезнах. Джамците.
джамците. О, дами и господа, като виждате, аз съм с моята любима джипка. Не знам дали ви харесва, но на мен ми харесва, защото ще ебем майката на всички. Ники? Ники! Ние двамата сме отбора, ти. Сега трябва Фред да ги избутаме, иначе те са педерази и ще ни избутат на нас. Не. Ялете, давай, аз дадох место. Падна ли? Да. Аз бутнах един, както винаги. Аз пък нема. Фак! 18. Че има малко, аз искам да стана 20. 20 левел и ми стигна точно. Татан, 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 татан. Отивам си вкарвам парите в банката. Аз съм 20. И аз така, имам 37 епаса. Трябва ми банкомат. Трябва ми. Я ли ми го пожарната? Дек ти газех. Аз идвам към тебе. Поливам кораба. Бати, яки от дрифт. Ако го видяхте това, дайте едно пърче нагоре. Това беше много яко. Дрифт? Да ви жмия джамците. Джамците. Господине, ще ви жмия джамците. Ама защо? Защо? Headshot! Нина. Ама защо бе? Аз си ми е пожарен тогава. Влизай, бе! Кой? Майка ти диеба. Не им пукай, аз аки да при нея. Нема да можеш. Аз съм като кърлеш на пожарена линейка. Аби ти си в хеликоптера, куче! Тъшаци. Искаш ли да видим? Добре. Къде си? Яле тебе! Сега си умираш. Сега си умира, просто нямаш шанс да оцелееш. Гледаш, що става? Цялата банда да идва тука.